Fosfíry to je pičové. To šeku a bíráme od svírky. Oba tak, jak prozvučá. Rekt. Dou! A, what? Nech farak boosta. To je zavši volí boostuka. Weapon si nebo. Lele. Ej, tuka se gastana. Ej, tuka se gastana mnogo, mnogo ošo. Oh! Lele, jaz ti svrlih. Ви скайпа после, бай-бай. Добре, бай-бай, мен. Оу! Крадеца! Леле, мале, крадеца направо ни направи на пихтия. Абе, пичове. Опа, ма. Чекпоинт е чак там. Аз няма как да сляза. О, фак. Защо някой си остава тука това? Добре, прескочваме го. А, прескочваме го на куков ден. Еее, ужас. Е, аре, де. Не, брат, не, бе. Не мога да скоча като хората. Спайдърмен по стената, да. И кръка ме сърби. То спич, сега ще ми вземе буст от там. Добре, не го взе. Евала, брат, евала. Оле! I'm coming! Така. Ох, тука даже пеша ще бъде по-добре. Ох, то чекпоинт е на майната си, бе! Къде? Оле, боже! Аз докато стигна до него ще изсъхна. Премести кода за отстъпка, защо? Ох, да, това долу. После го преместа, момент, чакайте сега. Ето. Оф. Бавно, но славно! Брат! Е, това е как? То пич не умира! А, умря. Точно преди чекпоинта го убих, о май гад! Sad face, бро, sad face! Съжалявам, малко съм гаден, ама... Какво да се прави? 250 вилера, хайп! Ох. Пето място, ми няма да изведе пето място. Като знам как почнах. Ой, главата, пази я! Горката глава. Щеше да умре за малко. Ще има ли Dead by Daylight? Ще видиме, сигурно ще има. Е, те другите финишираха, сега е мой ред. Пичка, какво пишеш? Я малко почивка. Фак. Не! Не! Как се карат джет по асфалт или каквото е това тук? Не асфалт, ама отдързам как се води. По път просто. Дореча мен. Ох, откъде минах? Ужас, аз изобщо не гледам. Чекпоинтите, о, финиш лайн е пред мен. Кратови за теб, кратови за теб. Е, финиш лайн вече. От едната страна гледаш първите две коли зенторната и от другата някакви такива от уния новите. Ужас! Да, на сватба сме, дръжте си свирките! Гоу! Е, не хванах буста, what? Провалих се. Лере, то спич полетя! Абе, брат, ти... Изрупни си... What the fuck? What the fuck? То пич полетя!
То тъй не е честно. I'm coming! Това стана буза. Ох, пич, мерси. Тя да ми засилка. Не! Направо... Не, брат! Мерси. Девето място. Ужас. Готик арми. Готика ме хоста, обаче не съм видял. Мерси, Готик! И просто е казал да дойдат тук хората, пък откъде да знам. Се там. Мерси, мен! Буст, мейстер! Ай, брат, гледай само да ме прецакаш, ужас! Ох, влизаме в дупката! Осмо място. Оу, е. Аз не съм се включил хост алерта. Дори някой да ме хоста, няма да разбера. И време за малко I believe I can fly. Добре, стигнахме. Оф, аз даже не забелязах, че сме на чирят. Осмо място. Ужас! Пълен ужас! Поне дано не правим повече грешки. Ех, колата ми е гола вода, едва му карам. Не, обратно ме, Газ! Ужас. Даже буста не се активира. Ох, там нещо става. Някаква блъсканица. Остава там бе, пичове. Къде трябва да... Мале! Много високо. Страх му от високото. А, ето това на една обиколка. Ужас. Ами аз съм 8-мо място. Чакайте, 7-мо ще съм! О, е, 6-то! О, да! Сега трябва да оцелиме това. Е, няма как да не го оцелиме. Даже направо на това ще каца! Направо на това! Е, няма да успе направо на това. And finish, I'm a chess.